Петер Алис с ново подаване, което изглежда добро. Тук Локомотив София ще направи резултата 2-0. По-малко от четвърт час игра. И третият престой на Антон Велков начало на столичните железничари започва по мечтан начин. Този път Анисебро се възползва от втора асистенция, или по-скоро първо в двубоя за Анте Ралица, но второ много сериозно участие на централния нападател в попадение за Локомотив София в двубоя. Този път директно подаване от Ралица, а пък Анисебро изпревари Мартин Величков и изненада защитата на Спартак Варна. Страхотно движение от Анисебро, още по впечатляващо подаване от Анте Ралица. Никак не добри действия в защита от Виктор Митев, който не се ориентира къде точно се намира съперниковия състезател. Пропусна го зад гърба си. Мартин Величков тръгна да излиза, за да поправя тази грешка. В крайна сметка крайният резултат е второ попадение във вратата на Спартак Варна.